Добър ден, уважаеми деца, уважаеми гости на празника на гората, който тази година е от 4 до 10 април, седмицата на гората. Тази година за пръв път се организират от Изпълнителната агенция по горите и Министерството на земеделието Ден на лесовъда и празник в гората, който ще се провежда на 20 места в цялата страна днес по едно и също време. Благоевград е града, където също ще се проведе. Радвам се, че има деца. Честит да ни бъде празника на всички нас, най-вече на вас, децата. Мотото на тази година, под което провеждаме нашия професионален празник, празника на лесовъда, е да подобрим гората. И една от насоките, в които трябва да работим ние като лесовъди, това е доброто образование и добрата екологична насоченост по отношение на възпитанието на вас, подрастващото поколение. Да можете по един забавен начин да разберете много повече и да си тръгнете днес от тук по-богати, по-съпричастни, по-разбиращи гората, по-добре умеещи да комуникирате с нея. Защото контакта с природата, контакта с гората е нещо незаменимо, нещо, което трябва да носи насада, удоволствие и отдих.